Radim se da je vidio. Sve od mene. Živi zdravi. Živi zdravi. Kak sme? Da ste živi i zdravi. Na semejstvu čula i semejstvu... Я спрям музыку, да? Уважаемые кумовы! Здравствуйте, Семейс! Е танц на народно семейство, записано моему пренку. Си би боле чувстве домове. Специално, специално, от родителите на младоженците за всички домски. За здраво, здраво, всички приятно прекарване на нашите.